Ето ни отново на живо. Здравейте! Добре дошли на нашата бизнес страница. За тези от вас, които ни гледат за първи път, ние сме Красимира и Сергей. Хората, които стоят зад тази бизнес страница, която вярвам, че следвате с интерес. Моля, кажете ни откъде ни гледате, какво е времето при вас. Тук при нас е прекрасен есенен ден. Да, не е вече толкова горещо, колкото беше. Наистина прекрасен. Да не губим повече време. За тези от вас, които ще гледат запис, да не протакаме много. Стараем се да правим нашите Go Lives във време, което горе-долу да е удобно и за нашите европейски последователи, и за тези в Америка и в Канада, но не можем да намерим такова време, което наистина да са будни всички, да е удобно. Затова можем малко да сменяме времето, за да сме по-достъпни в по-удобно време. Както знаете, всеки наш Go Live има тема, която да е интересна, важна, полезна не само за бизнеса, който представлява нашата бизнес страница, а и за живота като цяло. Така и днес, ден 63 от нашия 90-дневен Go Run for Success Challenge, избрахме една тема, която е полезна в живота във всякакъв аспект. В абсолютно всякакъв аспект. Колко е важно да вдъхновяваш хората около теб. Четейки книги и истории от историята на човешката цивилизация, можем да научим много, стига да искаме. Още преди 50 000 години, когато светът е бил опасност, просто тук е съблезъб, там динозавър, не знам какво, и първобитните хора не им оставало нищо друго, освен да се обединят и да си пазят гърба. Това е заложено в нашите гени, в нашите разбирания за начина на живот, и ако нещо се случва против тези естествени потребности на обществото, против тези лидерски, защото се събират едни хора и хората казват, трябва да си пазим гърба един друг и всеки е готов да се пожертва за другия. И когато нещо около нас се случва против това естествено лидерство, ние безнеем. Именно за това е заложено в нас, но за съжаление този естествен лидерски инстинкт избледнява с времето. Защо? Защото в наши дни, както знаете, някога всички герои, веднага се сещаме за Левски и Ботев. Защо те са на пиедестал? Защото те са жертвали себе си в името на всички останали. Живота си, времето си, всичко са посветили на това България да бъде свободна. Сега обаче какво става, когато в корпоративния свят, когато някой работи твърде много, когато някой работи извънредно и така нататък, т.е. той жертва себе си, за да има шефа повече, тогава шефа му дава бонус. Т.е. той поощрява тези, които се жертват за него, но всъщност той жертва хората си. Точно така. А не се жертва той за тях. Тяхното време, здраве. Да, именно за това повечето хора ненавиждат банките, и то не заради тези огромни бонуси, които вземат собствениците и там тези лидерборда и така нататък, а точно заради тази нарушена естествена лидерска, позиция, защото те жертват хората, които работят, хората, които влагат, хората, които им дават хляб, за своя собствена облага, вместо обратното. Защото сега, ако аз ви попитам,
бихте ли се съгласили да дадем бонус на Ботев и Левски $1 милион? Всички ще кажете да. Но ако ви предложа да дадем бонус на някой, който не си мръдва пръста за обществото, за хората около неговия кръг поне, колкото и да е малко комюнитито около този човек, но той не прави нищо за това, бихте ли се съгласили да му дадете бонус? Така че всеки би могъл да намери начин да е полезен, стига да иска. Търсейки такива начини за бизнес, вие попадате на нашата платформа. Между другото, още един пример се сещам, на който попаднах. Много такъв интересен. Само да погледна името на компанията. Да. Шефа на нюйоркската компания Next Jump подписва със своите работници доживотен договор. Ако там имате проблем с справянето с работата, няма да бъдете уволнен. Ще бъдете научен как да се справяте с работата. Това е уникална доктрина в воденето на бизнес, нещо, което напомня именно за саможертвите на Ганди, на Левски, на Ботев и така нататък. Когато лидера поставя своите нужди по-назад от нуждите на колектива. Всеки, който ни гледа от нашия тим, знае как техните нужди винаги са приоритет. Където и да се намираме, ние намираме начин да отговорим на въпрос, когато имат, и да бъдем полезни, да бъдем полезни за техния бизнес, защото сме поели тази отговорност. Ето, преди няколко дни имахме репетиция на театър, оставям един upcoming човек voice message. Аз помолих колегите от театъра да ми дадат една минутка, излязах, чух войсмейла, отговорих и влязах. Просто трябва да има такъв начин, в който да покажете на хората около себе си, че те са по-важни за вас от вас самия. Независимо дали става въпрос за семейство, за малък работен колектив, за голяма компания, тогава тези хора ще ви следват, тогава тези хора ще ви уважават. Това е натуралният лидер. Нали? Точно така. Дето се е наложил, а не дето се го наложили, защото повечето от лидерите са ни наложени. Нали? И те точно така те жертват хората за собствени облаги. Би трябвало да е обратното. Благодарим Ели, която нашата бизнес партньорка от Далас, която в момента се кефи на българското море. Гледам от морето. Благодаря ви за това, че сте винаги готови да ни помогнете. Благодарим, много благодарим Ели за това, че си прекрасен член на нашия прекрасен екип. Много, много благодарим. Говорейки за бизнес, наистина е много трудно в наши дни да се намери такъв лидер, който жертва себе си в името на колектива. Но уверявам ви, че лидерите на нашата платформа са точно такива хора. Сега Сергей ще ви разкаже, аз да пина водичка. И не само един лидер, просто платформата подготвя лидери. Просто да дава карт бланш, хората да се изявяват и да стават лидери. Платформата жертва време, жертва пари, които ние не даваме, не влагаме, когато сме в платформата, просто се инвестират много пари за обучение, за мастермайнди, селс фанели, коучове, ментори, които да помагат. Да, тет могат да помагат. Каквито сме ние през цялото време сме на разположение на нашия тим, стараем се да просто те да не се чувстват изоставени, да не се чувстват използвани. Точно така. За да не звучим голословни, ще ви дам няколко примера. Когато ми хрумне някоя идея да направим общо целия екип заедно.
почти всички се отзовават с такава готовност и така вършат нещата, защото аз се старая да измислям проекти, които ще облагодетелстват всички. Защото ако работите за някой, всички проекти, които ви се дават, те ще облагодетелстват единствено собственика. Затова ние с Сергей никога не сме харесвали да работим за някого другиго. Докато при нас, когато аз измисля проект, той винаги е в полза на целия екип. Дори сега наскоро споделих лично с един от основателите на нашата платформа моите най-нови слайдове за coaching calls, този стратегически кол, който правя с всеки един наш бъдещ бизнес партньор, за да му помогнем да стартира собствения си бизнес по най-добрия начин. И той благодари с 3 удивителни. Смятайте, че ние сме 217 хиляди. Да, и що ме намерил време. И що ме, не само, че намерил време, наистина апрешиейтва, защото на мен ми отне около 2 месеца да ги направя тези слайдове, тази презентация. И го споделям с цялото комюнити. Точно за това нашето комюнити е толкова успешно, защото всеки споделя знания, какво е научил, какво е направил, как да е по-успешен, въпреки че няма никаква полза останалите хора. Би трябвало да е конкуренция, би трябвало просто да ги крият тия неща, но хората не го правят. Просто така е създадена платформата. Привет от Варна, лъчезарна Дианка, още Тодорова ли си? Най-новата булка в нашия тим. Здраве, щастие, късмет за милионен път желаем и разбира се много, много, много любов. Това беше всичко от нас. Трябва да бягаме на репетиция. Тези, които ни посетиха от нашия екип, знаят, че тук се готви пиеса, театрална пиеса. И пак на полза роду, точно така, без да ни плаща никой, абсолютно никой не ни плаща. Дори със собствени средства плащаме декори, костюми, такъв театрален реквизит и какво ли не. Но ще донесем радост на толкова много хора, защото няма да направим тази постановка само в нашото село. Плановете се да отидем в Ивайловград, Крумовград, и там всички други град, какъв друг град. Само искам да вмъкна, когато ние започвахме с нашата платформа, бяхме нови, нищо не знаехме, абсолютно не бяхме tech-savvy, ние никога не бяхме работили онлайн, ние ползвахме социалните мрежи просто за удоволствие и за развлечение, нали, да си гледаме YouTube-чета и бяхме много объркани. Шашредисани бяхме, по-нашенски казано, но като започнахме да следваме стъпките, което е най-важното, ние разбрахме, че нещата просто пъзела се нарежда от само себе си. Точно тая подкрепа от тези лидери, и то натурални лидери в платформата, защото тях никой не ги назначава. Те просто си стават от само себе си. Точно хората започват да ги следват, защото виждат, че това е малко човека. Са наистина натуралните лидери, но пък всеки би могъл да се изгради, стига да може да иска да се научи. Той така става натурален лидер, като започне да учи, да чете, да повече време да прекарва в бизнеса и защото нашите лидери гледат на всички хора, които се включват в тази платформа, като на деца. Защото тези от вас, които са родители, как се отнасяте с детето ви, ако донесе слаба оценка? Няма да го изпъдите от къщи. Няма да го изпъдите от къщи, няма да се откажете от него, нали? Ще му помогнете да изкара отлична оценка, ще му помогнете да е по-успешен, ще му помогнете да има високи морални ценности, ще му помогнете да вярва в себе си и така нататък. По същия начин и тук не казваме ти не ставаш. Всеки, който е дошъл в нашата платформа, той със сигурност има заложбите, защото Съединението прави силата при нас наистина точно така, правилно, Дианка.
Защото всеки, който вече е станал собственик, той е минал по един път, знаете, че пътя за събиране на информация върви по стъпки и по този начин и на себе си, и на нас, вие доказвате, че можете да следвате обучението, че сте coachable, че ще следвате инструкциите на хората с по-голям опит, каквито сме ние, например, въпреки че това си е вашия бизнес. Ние даваме съвети, но дали ще ги следвате си е ваша работа. Никого не задължаваме. Да, всеки следвал тези стъпки, той вече е доказал, че има тези лидерски качества и ние помагаме на всеки един да ги развие и да бъде много успешен собственик на онлайн бизнес. Преставаме до тук, защото наистина ще закъснеем за репетиции. До скоро, мили хора, обичаме ви, обичайте се и вие. До нови срещи! Чао!